И здравей, хора, аз съм Bob's Games и днес ще продължим да оцеляваме в Minecraft, като най-вероятно този път ще достроим къщата, ако можем, но преди да започнем, не забравяйте ударите по лайк и да се абонирате към банка. Долу в описанието са моят инстаграм, както и имейлът, на който може да ми пишете. Сега нека започваме. Както казах, този епизод най-вероятно ще достроим къщата ни. Миналия епизод, като сте го гледали, горе в дясно или там е дясно, вече не знам къде. Добре, тя ще ги прибира в честа. Ало? А това е преша плейта. Не, в този чест, е в този за момента. На втория етаж ще сложа леглото, което бих искал да отцветя. Значи ако не се лъжа, първо трябва да ги направим на такова. Ей, на такова. После на такова, но забравих да взема още червените. Добро утро. Ето ги. Опс, как ще е. Така ли се праше оранжевите? Добре. Пак ще изгубя спаунпоинта. Е, ама то това... Не, легот не се отсветява така. Бях забрал, че... За да светиш легота трябва да е... А! Добре, така е. Мислях, че трябва вълната с него да е оранжева. Е, малко. От честовете имам ли звук? Добре. Още два честа ли имам в мен? Или има двата честа, тук стара ми ще видя. Шест честа! Добре, как так... Имам честове от другото, аз за какво ги правих миналия епизод с учителния? Ще има ли още три вълна тука? Идеално. И дъски имам. Така. Три тука. Три тука. Ще може ли директно? Не. Сега това ще го прибера тука и това ще го прибера тука. И даже и това. Сложи двете легла тука. И като се качим горе, значи качваш се и тук ще трябва да има прозорец със сигурност. Чай да запусна и стъклото да се пече. Ето това ще трябва да го оправя. О, идеално, това е готово. Добре, тук нека си. Така, като се качиш, предполагам, че двете ми легла ще са ето тук и тук. И тук. Ей така. Някъде на са... Тук ще има някъде... Ето тук това три, което ще има още едни стълби към друг етаж. Имам ли слабове? Добре, аз не направих миналия път. Чайте да ям. Ама трябва да имам слабове. 40. Ако не мога да направя стълбата директно тук. Откъде да почва? Тя ще бъде 3, така че ще го пробваме и така. Тук. Това не знам за какво да направих. Чакай, нали 3? Това обаче ще направи цял блок. Това ще сложа още едно отгоре. Ало. Така. Не, трябва да е още един блок нагоре. Който обаче не трябваше да е тук. Това ще го махна. И долното такова. Това ще сложа дървото е тук. Най-отгоре ще си бъдат дъските, а това с брадвата ли беше? Да, и тук ще го направя също така. Тук най-отгоре ще бъдат просто такива дъски. Не. Така. Ай. Не ме
изкарва отвън, моля те не ме изкарва отвън. Имах от това проблем на един друг свят, спишете. Добре. И ме изкарваш отвън. Тук го нямаме този проблем явно. Добре, можем да се качим нагоре. Ще го направя на слаб после. Така. Тук ще имам със сигурност чест. Даже няколко. Аз такото дали е готово. Ще стигна за сега. И честовете. И крафтинг тейбъла. Чувам нещо. В смисъл в реалния живот. Задължително... Чакай. Аз не обърнах внимание на откъде изгря слънцето. Леглата ще съм и там. Слънцето... изгрява там, значи залязва... нищо. Ще имам прозорци и тука. Е така. Също така... ей, тук от другата страна. Така. Това ще го осветявам после. Какво друго може да направим? Преди да почнем следващия етаж. А, да, честовете. Къде да ги сложа? Тук по стълбите може да влезе един реално. Ето тука. И ето тука. А другите два... къде да ги сложа? Някъде няма ли такова идеално? Ето тука било, ама леглата са там. Там не мога, не искам отгоре. То отгоре? Не, там ще е слаба. Значи не мога да слагам най-горе. Това трябва да го правя. Тук и тук. Тук ще има един ендер чест. Тя ще падна. А, не. Няма да падна. Там какво е? Да, дърво е. Ама пък тогава тук долу. Ето тук. Някъде ще изглежда зле. Или пък не. Е, добре. Ако ще. Тук надолу сега няма да го правим. Трябват ми слабовете. Трябваше просто да си взема всичко в... ей, сега ще го направя. Ето и това, и това. Това. Ама то пък тук имаме и такива. 15 няма да ми стигне със сигурност. Искаше ми се да го направя с лантърн. Но честно казано, аз съм олдскул плеер и новите блокове, като например Grindstone или Grindstone също с Stone Cutter и тия, честно казано нямам представа как се правят. Тук как сложа? Да, тук може да се минава. Така ще направим един бърз ресърч. Добре, намерих рецептата. Но ще ми трябва айрон, доколкото виждам се прави с 8 айрон ингата. Аз тук трябва имам айрон всъщност, някъде по честовете. Да, аз го сложих в другите. Мисля там където седят така наречените ценни материали. А, не, осветяването за после. Първо искам да направя самата къща. Да, пак ще има таймлапс. Аз стеснявам всеки етаж по едно блокче. Въпреки че това колко етаж би направило. Един, колко са общо? 1, 2, 3, 6. Ще станат 2, после още 2. Ще станат 4, после 2, още 3 етажа ли? Не, само един, само ще има 2 пълни.
един етаж ми е като библиотека, горния ще бъде с барели, най-вероятно. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 и свърши. Имаме някакви части от къщата му направена, но ето там пак липсват тези. Обикновеното дърво, за което пак ще трябва да ходя на някъде, къде най-близкото. Абе, това също слънцето като... Къде е Wandering Trader-а? В смисъл, само той е с тия лами. Ето, тук някъде е. Ето те. Добро утро. Какво искаш? Чакай. Емералди, бягай тука. Изкушен съм да ти взема ламите. Ама ще те оставя за сега. Защото трябва колко блок още. Сега, добре. Ще успея да направя още няколко етажи на къщата. Ако не друго, миналия епизод оправихме таймсета. О май го. Така, събрах един стак от хубавото, от моето любимо дърво и малко от бирч, от брезите. Сега трябва да отидем и да направим тези, най-горните. Ето тук. Първо ще направя е така по един ред, за да се спестя малко работа. Добре, на този етаж не знам какво ще има. Но трябва някъде да... Айрон е тук долу, бе. Ето е чест. Дест айрон. Това е един си лантерн. Какво мога да направя с един си лантерн? Нали, не да... Ако още... А, чакай, не те... Да, това са 90. Добре. Стреснах се за момент. Ей, той ми е в офхенда. 6 торча. Добре. Ще ми трябва торчове. Колко инча мога да направя? Още 5. 5, 6, 11. Емпахина ще направим с тия 11. Къде идва тази светлина? Бъгави шейдери. Кола, ето го.
Обаче ще трябва да използвам тъмното дърво. За пръчка. А, с тъмното имам. Колко имам? 50? Добре. Всъщност за какво съм и толкова много пръчка, като знам, че повече от 5 не мога да направя сега. Така. Сега ще осветя тук. Това са слабо. Ето тук ще сложа на стълбите. Упси! Така. И къде се пада центъра? Това ли е? Имаме 3 на там и 3, да, това е централния блок. Оф! Ето на този. И кой е другия? Ами, принципно... Реално това е средата. Така, сега тук долу. Ай, долу няма да сяваме за сега. Направо... Нямам слабове. Добре, ще направя само стълбите към горния етаж. Къде? Никъде няма 3. Само е тук, ама тук ги сложа по средата на това. Тук ще трябва салат. Ледари, ладари, как искате ги наричате. Скафолдингите не ми се занимава. Пък и честно казано има неща, за които ледарите са по-хубави. Къде са пръчките? Точно 64. Как се правиш? 9 по 3, 27. Къде я ги сложа? Добре, ще ги сложа за момента ето тук. А, не. Не може да е на такъв блок, защото там после ще пречи. Реално на всеки от блоковете, който е одобрен за цена, ще пречи. Ще ги сложа ето. Ало? Нещо не е наред. Добре, ако не е друго, за момента имам наблюдателница, така се каже. Е, на това дърво. Оп, това не изглежда много. Здравейте, господин Лондаринг трейдер. Я, може ли да ми направите тъмнела? Къде е? Къде е трейдера? Остави ли ви? А. Ще ме погледнеш ли? Ало? Добре, мисля, че направих достатъчно скриншотове. Даже ще направя и един на къщата. Упс. Оптифайн. И така, хора, ако днешното видео ви е харесно, забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате с камбанка. Долу в описанието, както казах и в началото на видеото, са моят инстаграм, както и имейлът, на който може да се свържете с мен, ако искате. Аз съм Bobby's Games и чао-чао!